Така. Ако може, ама на българина така, ама хубаво да му се набива в канчето, човек. Значи, не мога да разбера. Оговарям се с хора да вършим сериозна работа като големи мъже деца вика. И няма брат, че тия хора на втория ден се запиляват на някъде. Кой отишъл на планина, кой си цъка на игричките там на компютъра и прави някакви глупости. Ходи и ги диря големи хора, като някой бавачка в детска градина, човек. Няма, не става, то просто не работи. Човек, стягай се, защото така нещата няма да се получат. Виждаш, в федерациите е пълна безразбория. В училищата, в държавата, не знам се къде, насякъде. Дори и ти някой път, като се оговаряш с твоите приятели, ами аз сега няма да мога, ама то няма да стане. И знаеш ги тия, чувал си ги 1 милион пъти тия оправдания, дето направо ти е писнал, аз съм 100% убеден. Значи на българина не му ли го набижа в канчето, не му ли кажеш да стане, той сам няма да го направи. Той просто трябва да види някой друг как го прави, за да може и той аджаба да стане и да вземе да го направи. Айде отивам да се разправям с другите.